Тъмносиньото пък символизира увереност. Знам какво искам и знам как да го постигна. Не случайно всички униформи, ако сте забелязали, повечето са с тъмносин цвят, с сако, пола и панталон, които изразяват точно това – увереност. А за дамите, които се интересуват от женските архетипи, тъмносиният цвят е свързан с архетип кралица. Също така и с гърлената чакра. Ако често избираме тъмносиният цвят, това означава, че се стремим да покажем граници и да изразим себе си, като заявим какво точно искаме, как го искаме и как можем да го постигнем. Ако имаме нужда от оранжево, това означава, че имаме нужда от комуникация. Тук спадат хората, които не са особено доверчиви и имат нужда от някакво доверие. Оранжевото е цветът на доверието. Това също така е и цветът на чакрата, която е свързана с женската ни енергия. Ако търсим този цвят, това означава, че имаме нужда да освободим напрежението. Така стигнахме до лилавото. Лилавото е цвета на въображението и на креативността. Лилавото е цветът на връзката с Вселената. Ако търсиш в ежедневието си да облечеш нещо лилаво, това означава, че искаш да изразиш себе си чрез творчеството, чрез нещата, които правиш, да се заявиш. В книгата авторката споделя също, че това е цветът, който е свързан с нашето висше аз, с духовността. Също така, според Емилия Белчева, ако детенцето ви рисува с лилав цвят, е много добре да му дадете някакви маниста или някакви елементи за творчество.